Какво ста, хора? Аз съм платен си и днес ще играем на Color Suisse. Да игра оценявам. Да. Не знам какво е да игра. Само знам, че си едно топче и трябва да скачаш. Би трябва. Май трябва да атакуваш цветовете, да ги силваш. Да. Само какъвто си цвят може да мине. Ще се помучим. Ще се помучим да направим 10. Не ми такова скрина. Ти. Уау, това е много забавно, между другото. Само да кажа. Да, хора, значи правя апдейт на канала. Няма да снимам само аз, ще снимам още на момче с мен. И да, нещо като, нали, то е един канал, но са двама човека. Да, и снимаме до някакви много различни игри, поречката на Clash of Clans ще си остане. Не се тревожете. Той сигурно ще запише някаква поречка на някаква друга игра. Аз ще му кажа, почна да записва. И съм много слаб на тази игра. What? Значи, ако направя 10, съм най-добре на същата сериозна. Така. Добре. Това е наган. Така. 6. 8. 9. Не! What the fuck, mate? Въй, не. За малко 10. Ще мокна за малко да се концентрирам. Въх. Кой това е? Да. Добре. 10. Добре. 10. 11 даже. Много съм добър. Кой е това? Какво? What the fuck? Значи пробвам да направим с това 10. Чакайте. Това е някакво квадратче. Не, чакайте. Че слушалките ми паднаха. Не. От начало. Значи на тази игра от сега казвам, че ще дам 10-10. Номер. Така. Няма кастен това нищо. Кой е това? Искам да събера 20 точки. What the... Трябва ми 20 звезди. What the fuck, mate?
Извинявам се, че не говоря. Добре. Просто съм много концентриран. Концентриран, не концентрирам. What the fuck. Какво? Добре. Вземем това. Това е звездичка. Окей. Окей, това е звезда. Найс. Жълта звезда. Окей, доки. Въй хора, това е много брутално. За стрим, да ви кажа, не мисля да правя. Между другото, в този канал може да качам и от PlayStation, но няма да говоря. Няма как просто. Къде влязах, аз не знам. Така, правим последен опит. С ето тази хубава звезди. Това вече е последен опит, сериозен съм. Добре хора, аз бях платен си. Това беше игра от Ням. И да, до следващото видео. Чао!